А фейк ли е, че нейният син участва в убийство в Германия? Украинската посланичка вчера заяви: не коментирам фейкове, когато и беше зададен въпрос за връзки с групата КУП. А фейк ли е, че нейният син участва в убийство в Германия? Защото аз това не знам. Аз знам, че нейният син участва в убийство в Германия на нашата посланичка на Украйна в България. Това истина ли е? Вие знаете ли дали е истина? Аз ви питам, защото за мен е истина. И ако Откъде идва вашата информация? От публичната информация, която е достъпна в мрежата, и аз мятам, че тази посланничка, ако има държавна власт в България, трябва да бъде изгонена от тук. Защото всичко може да е, но тя не показва някакви качества на някакъв посланник. Може да има други качества, за които аз не съм запознат. Така че това не е фейк. Снимката и с този Невзоров не е фейк. Наградите и грамотите, които връчваше тя на Пеевски, не са фейки на Борисов и правеше срещи с тях, така че да си търся там за този незаконен град отговорността.